Има ли все още силите Григор Димитров да бъде шампион? Естествено, че има. Той е на 31 години и може спокойно да играе още 7-8 до най-високо ниво. Може би вече зависи от конкуренцията и от това как той ще се грижи за тялото си, но той за сега каквото прави от него нужно, винаги го е правил, съответно естествено, че ще спечели. Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Ники, вие гледате канала Board the Game. След една дълга серия от футболни видеа, която признавам и на мен не ми хареса, насочваме вниманието си към друг спорт, а именно към тениса. Както много пъти съм ви казвал, когато не съм експерт в дадена област, или иначе казвам, май не съм експерт в нито една, но когато нямам нужните знания, за да ви запозная с дадена тема и особено от друг спорт, тогава ще търся помощ от приятел и именно експертно мнение. Затова до мен виждате моя първо добър приятел, след това колега Дани Любомиров. Дани, добре дошъл в нашото много просторно студио. Свикнал си в по-просторно такова на Спортал БГ, обаче да, така е. Това са нашите възможности. Не, много е добър декор и тук доста си се постарал да направиш някакви неща. Еми, сега след малко ще обясним на хората какво сме написали. Да. Те вече са наясно с темата. Григор Димитров, ще дискутираме в какъв период от кариерата си е, как играе, променило ли се нещо в играта му, какво се случва с резултатите всъщност. Ще дискутираме една тема, която в последните вече три различни десетилетия на 21 век разединява България общо взето. Не само спортната общественост, но всички се интересуват Гришо. По-скоро разглези България до такава степен, че трябва след това да ни разединява три десетилетия по-късно. Да, просто има вечния въпрос, но той сега успешен ли е или не, защото няма титла от големия шлем, но чакай сега след малко, не съм свършил с представянето. Само да кажа, че в тази конфигурация някой от вас може да се не виждали и друг път. Правихме едно предаване, което все още съществува. Дани вече го води, аз му предавам щафета, защото той е много по-добър от мен от гледна точка на тенис и на много други неща. Но това е друга тема, за нея ще си говорим извън кадър. В Спортал Опен, Спортал БГ, доста дълго време дискутирахме и в рубриката Гришомания, аз няма да използвам също заглавие, затова съм се спрял на Мачка и Гришо. Да, защото лиценза все пак е доста скъп. Абсолютно, да, не мога да си позволя, канала все още е малък, така че може да ни станете нови абонати и така и ние ще пораснем в някакъв момент, може да си откупим в кръга на шегата, но там говорихме доста за тенис и на мен буквално си ми е носталгично, тъжно ми е, затова си викнах Дани да си говорим за тенис. Пък и Дани, да кажа на нашите зрители, че ти сега като водиш на Спортал Опен, там нямаш възможността да анализираш, което особено толкова, когато си човек, който се интересува от тази материя, гледа много тенис, знае доста неща и когато имаш гост-анализатор, пък нови ден ти казва нещата, които ти знаеш и на момент ти е много неприятно, че не можеш да се намесиш. Но аз се старая да се намесвам все пак или поне да допълвам, обаче си прав, че едно е да водиш и да насочваш разум. Да, и не може и не трябва. Да. Тук няма да се случи това, защото аз в никакъв случай не знам толкова колкото Дани. В последно време почти нищо не гледам от тениса, за мое съжаление, и от него научавам новините и си гледам някакви репортажчета. Да. И от тук насетне, мисля, че трябва да започнем. Стига толкова встъпителни думи. Дани, казвам ти директно, че исках да направим видеото и да поговорим за Григор, защото какво е моето усещане, ти ще ми кажеш дали е така. В последните за мен поне една-две години представянето на Григор Димитров просто влезе като част от информационния поток. Да, Григор не стига до титли, тук там е някой полуфинал. По-скоро, нали, хората се впечатляват от разочарованията, т.е. когато отпадне в първи кръг на голям шлем и нещо подобно. Да. И общо взето така се получи, че Григор отпадна, Григор спечели матч, втори пореден матч, пак отпадна. Някакси никой не се интересува в детайли какво се случва с неговата кариера, какво се променя в играта му и така нататък. И някакси дори може би в даден момент и вече доста хора не чакат и титула от него и затова за мен остава въпроса и аз лично така си го мисля. Има ли все още силите Григор Димитров да бъде шампион? Използвам това, че да, той така снимаме видеото 24 часа след като той отпадна в Куинс и той самия каза пък дори преди този матч, че се надява, че ти има още един пробив. Стига толкова говорих, кажи сега ти. Да, не беше много, много хубаво, че направи това интервю той за точно преди. Той може би беше преди турнира в Куинс самото интервю, не се получи добре, че точно за след това интервю. За да виждат нашите зрители, леко е така, завърти. Лошо беше, може би, че точно след това интервю се получи загубата от Ботик Ван де Зандс клуб, чието име научихме някъде у US Open миналата година. Само, че аз го научих вчера, само да ти кажа. Да, и това може да се каже, но точно това е човек, който гледа информационния поток и малко така само бълващите се новини, заглавия, без никакви детайли. Няма да правя реклама на Спортал Опен, обаче извинявай, като става въпрос за после, като ми каже някой как игра Федерер срещу или Джокович срещу Надал, сега на US Open, той ме кара с 4 изречения да му анализирам един матч, който продължи 4 часа. Да. Няма да стане. И сега тук ние може да направим половин часово видео, ще бъде по-аналитично, но със сигурност едно заглавие. Само върху Григор. Да, Григор Димитров, то има вече по-скоро хората, които не се интересуват толкова от тениса, но се интересуват от Григор Димитров, тъй като той е голяма звезда.
Тъй като че ли вече малко по-студено се отнасят към него и към неговите поражения, тъй като не им носи същите радости, каквито им е носил 2017. Да, емоциите бяха различни преди години и всички се интересуваха, като че ли факта, че въпреки че той навсякъде представя България и на обувките му има България, постоянно български флагове, имам чувство, че повечето подкрепа е в чужбина. Много тежка тема. Да, повечето... Значи в чужбина няма фенове, които да не се радват на него, докато в България има откровено такива. Сега, ясно, че са хейтери, не искам да се фокусираме толкова върху тях. Но си прав, не, че... то дори не е хейтери, дори хора като мен някакси им стана просто обичайното да видят Григор да спечели от два мача на този турнир, ама не чакаме от него, нали, полуфинал на всеки турнир или нещо подобно. Да. Еми, ако може да направи престижно равенство с Надал, той е имал много такива случаи, да. Само че в тениса такива неща няма. Правиш супер мачо, има като не си спечелил. Точно така. И една точка може да реши един мач, то това звучи като клише, обаче извинявай. Много пъти един сет се е решавал с минимален спад за 2 минути или за 4 минути, сет е продължил 1 час. И после иди обяснявай. А другото, което е, че все едно, когато Григор Димитров прави грешка, той е единственият тенисист, който прави грешки или който не може да не направи двойна грешка, когато спасява брейкпоинт, което вече не е факт. Но едва ли не единствено това психологическо негово, може да кажем, то е като недостатък по-скоро, може би, според някой. Нали, Григор няма психиката да бъде шампион. Надал във всичките си Ролан Гарос и винаги има проблеми с затваряне на сет или на матч. Но това не може да кажеш, че не го е преодолял след това. Докато при Григор да кажем, че това го има като някаква... общо взето е синоним, може би, на неговото представяне според тези хора, нали? Не според мен. Сега ще погледнем, извадили сме така наречените престижни резултати от последните му две години, 2021-2022. Те са си така наречени, да. Аз ще ти кажа, че за това много хора, като видят точно такива резултати, бих казали, то нищо впечатляващо, но всъщност, за да допълня каква е темата и защо правим видеото, просто в последните години вече не се анализира толкова играта на Григор. Дори има много хора, които дори от хейтерите, така да ги наречем, хора, които не са доволни от това, че той не стана един от най-добрите. Просто някакси нещата си вървят, вече не се гледа в детайли, какво се случва, не се говори за контузите, които трябваше да преодолее и тем подобни неща. Просто Григор си играе и ние някакси свикнахме, че той си е топ 30 или топ 20 дори играч, доста често. Така де, ужас, да. Продължавам, след малко ще стане дума и за ранглистата и за такива неща. Първо поглеждаме през 2021 година, имаме четвъртфинал на Стрелян пансивно начало, но с отказ с контузия. Да, четвъртфинала поведе със сет на Карацев и го размаза. Тогава никой още не беше виждал Карацев как играе. Григор беше голям фаворит за нов полуфинал. Точно след първия сет обаче дойдоха тези проблеми с кръста, които му се случиха след това и на Ролан Гарос, още по-неприятно даже. Отново спечелен матч трябваше да загуби, даже се отказа. След това се случи също на US Open, единствено не се случи на Уимбълдън, също Александър Бублик в първия кръг, но това е изключително лош жребий, също Бублик, който от 150 разиграни точки, топката е в игра 100 пъти. Тук вече влизаме в супер детали, няма не стигне един час. Сан Диего 250 от серията ATP 250. Това беше завръщане, да. Завръщане след първи турнир, да види дали кръста може да издържи. И полуфинал, което звучи доста окей. На Мастърс в Индиан Уелс две поредни години имаме силно представяне. Полуфинал през 2021. И аз ще опитам така да се преместя, че да видите, дъската ни е малка. Разликата е, че тук това е през ноември, през октомври края. Да, имаше разлика. Въобще не е, заради не е пандемията. Това, което слънчевия дубъл, който сме свикнали в началото на годината, тук си беше в нормалната. Да, през 2022, четвърт финал на Индиан Уелс. Акапулко 4-тема през 2021 и от тук се прехвърляме на резултатите през 2022 на Мелбърн 250 в началото, един от подгряващите турнири преди Australian Open полуфинал, Делрей Бич четвъртфинал, това са 250-ки и двата турнира и Делрей Бич също така. Да, 250-ки са. На Мастърс се казахме в Индиан Уелс четвъртфинал и Мастърс в Монте Карло полуфинал там. Да, Гол Григор. Напомни за себе си, както казват много хора, той се едно изчезва. Този сезон играе супер много мачове и супер много турнири, както и през 2017. И сега всички хора казват, ама вижте какво си написали и тук долу и сега аз не мога много да споря с тях. Но и хората, които гледат резултатите, ти затова си тук да обясниш, че не само те са важни. Е, аз ще го кажа, де. Последен финал, Ротердам 2018, което вече си стават почти 4 пълни години. Ротердам е турнир в зала към края на годината, към края на сезона. Айде, не края на годината, сезона приключва по-рано. Да. И последна титла, финалите на ATP 2017. Много се кефиме всички, като си гледаме кадрите от тия финали, обаче. Измина доста време от тогава. Да, какво трябва да бъде, аз като един адвокат на Григор Димитров, какво трябва да кажа за тази статистика? Малко спрямо... така се явяваме, да. Надявам се, все пак за това сме тук.
Първо, да, това са числа, които може да си избереш и без да игнорирайки всичко останало, може да кажеш, еми ето тук тези неща се случиха, Роттердам финала, т.е. Федерер, между другото Григор имаше точно преди вечерта на Стинка, изобщо не трябваше да играе на този финал. Сега ще кажете, го... вие много оправдавате това, че помолиха, организатора го помоли, моля ти се, играй там нещо да има финал, защото е Федерер, реши да. Ми се провали целият турнир. Да. Григор излезе, загуби, беше все пак, това е последният финал до сега. Много други пъти. После би Федерер на US Open, аз помня. Да, което съпоставимо... Това беше 2019-та, нали? Да, да победиш Федерер на Арт-Араш стадион, който е най-големият стадион за тенис в света и публиката да не е изцяло... Този матч беше феноменален. Феноменален и публиката, това е един от редките случаи, които Федерер не е господар на фенската маса. Абсолютно. На стадиона. И то това се видя също. Това е много по-престижно, отколкото дори тази титла, която евентуално щеше да спечели в Роттердам. А естествено, последната ATP титла, ние този сезон, толкова много е говорено за него, че няма нужда сега да се връщаме на там, но след този сезон дойдоха именно такива проблеми 2018 с рамото, за които Григор, бидейки, може би, защото някои хора мислят, че той не е машкар, според мен точно обратното се случва, когато става въпрос за контузиите, защото той никога не говори за тях, докато не стане време наистина просто да няма как да не му повлияят на едно неявяване дори на турнир. Да. Много често трябва да гадаем даже какво му се случва, защото той не говори за това просто. Много контузии имаше и с рамото, и с кръста. Споменахме за ето тази година, 2021, да, където три от доста добри мачове на шлема и може би доста добри рейдове на големия шлем бяха провалени, както и доста голяма част от сезона като цяло. Затова всъщност би трябвало да се радваме, че той не попадна в тази спирала, която попадат неговите връстници, бидейки в един в пика на кариерата си около топ 3, дори топ 10, и след това при едно пропадане се случва при тях, че те дори ги няма с много месеци напред и стават извън топ 100 и така нататък. И то в и после години... завръщането е още по-сложно. Да, и то в години, когато ранглистата нямаше тези COVID така мерки, кризисни, да. Които ти прозволяват, то дори в момента все още някои тенисисти ползват точки, то не някои тенисисти, ми ползват точки от 2019-та заради пандемията. А тогава нямаше такива неща. Той въпреки това не се е толкова много свлече, да кажем. Да, имайки предвид ранглистата, знаеш ли, ще се прехвърлим точно към тази тема след секунди, да. Но имайки предвид ранглистата, ще ти кажа нещо, което един от бившите мои ръководители, Красимир Минев, казваше на времето, още когато Григор проби в топ 20 и в топ 10, когато дойше понеделник и имаше обновяване на ранглистата. 2014-та било това. Случваше се понякога, казвам го директно на нашите зрители, сигурно съм любопитен за тях, в някоя емисия да се пропусне, да се спомене Григор Димитров на еди-коя си позиция в обновената ранглиста, дори и да няма промяна. Той накрая излизаше от кабинета си, където седеше и казваше, ми пропуснахме тук Григор Димитров да кажем в емисията, че е топ 20 или топ 10. Това го правим, защото имаме много други елитни спортисти и много други тенисисти, които са на топ равнище. Затова ги пропуска, нали? Иронично, ясно е каква е идеята. И мен това ми се забило в главата и си го помня до ден днешен. Това си го приема като даденост. Това е елементарна работа, топ 20. Той си е там, нали, момчето. Той не полага някакъв труд за това. Да, аз затова казах и преди, че има и разглезена част от публиката. Това, което ти даде като пример, е много хубаво. Тук говорим за 2014-та, за 2015-та година, т.е. за вече десетина години, едно и също при Григор Димитров, горе-долу, той си е в елита там. И всъщност много важно, че той е от такъв тип суперзвезда, че може дори с Федера да се така съревновава по любимост на публика, дали как да го кажа. Нали, да бъде фаворизиран от публиката дори на Art Arash Stadium, на US Open и на такава по-голяма сцена няма от това. Да. Той е обичан, той е най-обичаният ни български спортист, той ни е суперзвездата и той си е в този елит вече толкова време, ние говорихме за това 3 десетилетия. Е, със сигурност е така и за съжаление, например, Димитър Кузьмев, който ни е втората ракета, той е, въпреки с рекордно класиране, той е 180-ти. Да, ама който... скоро направи такова по-добре. Точно така, той е 180-ти, един 25 места по-надолу от него победи Данил Медведев за титла в Хертогенбош, така че 205-я също номер 2 тогава играха и 205-я победи, така че да, се случват. Да, пак да си в топ 200, това показва, че равнището изобщо не е ниско и пак си да, много труд, много зор. Е. И някои хора трябва да осъзнаят, че конкуренцията в тенис е уникално жестока. Хиляди по света се борят, за да бъдат в ранглиста и да прогресират и така нататък. Да, така, и че... затова е радващо, че той е в тенис елита, а не и това е по-добре, отколкото в бадминтон елита. Например, защото тенис е несравнимо по-популярен спорт. При всички положения Григор е най-популярният. Нали? С цялото уважение и към Кобрат, който прави супер неща с България и Вет, но и ние след сме си говорили и нашите зрители трябва да замислят, че ние си губиме точно най-елитните спортисти. И тук говорим за супер звезда на световно ниво.
изобщо в цялата спортна история на България, да кажем последните 30 години, вече в едно друго време, преди други времена, други, нали, той популярността тогава е било трудно да бъде измерена, по целия свят, колкото, да, сега, да, колкото сега, да, сега е по-лесно, разбира се, от една гледна точка, но... Все пак е на 31 да бъде жив и здрав. Наборчение, ама не, наборчение, да си кажем, да. Набора, набора Григор, така и че... И до там приключват приликите. Да, приликите до там. И ние приключваме с тази част, достатъчно много неща казахме, общо взето за откриването ми вещ, това не знам как ще се върне видеото в кратък период. Отиваме към нещо по-различно, си говорим за ранглистата. От тук нататък, за да не губим повече време, общо взето Дани ме кара да пише някакви неща на дъската, да, и оттам насетне давам думата на него да ви обяснява. Казахме, че ще стане дума за ранглиста. В момента Григоре 22 и Дани ти ми каза, че има опцията друга ценица да бъде 21, но да, не, че това е някакво от супер важно значение. Няма да е съществено. Какво виждаме оттам насетне и всъщност и аз дори не мога да си спомня дали именно от този US Open Григоре някакви такива позиции, аз си го мисля топ 30, топ 40, нещо подобно в ранглист, да, US Open 2019. Да, 2019 всъщност ние сме посочили на 26 август преди началото на US Open, поради отново много контузии, той се свлече до 78 място, не че беше голяма драма и с големия фурор полуфинала на 9 септември след следващото актуализиране на ранглистата, вече на 25-та позиция. Може да кажем, че тогава вече почти 3 години постоянно той си е в част от топ 30, ние сме отбелязали от тогава насам само 3 седмици извън топ 30 и то стана края на февруари, началото на март, заради това, това са почти близо 3 пълни години, нали така? Да, да. 3 пълни години, то е постоянно в топ 30. Да, да, да. 3 седмици направо не си ги борим, предвид, че това са над 150 седмици в този период. Айде, почти 150, над 150 седмици. И той си по-скоро около 217-то място, отколкото към края на този. Тоест, сега, понеже ние поставяме тезата, ма трябва и нещо като доказателство да, да прибавим, че на фона на това, което ви показахме по-рано последните две години, полуфинал някъде, четвърт финал, уж няма много, много грандиозни резултати, но Григор се задържа на една стабилна позиция в ранглистата, да, което все пак май да покажа, че и много други не се справят чак толкова впечатляващо. И затова ще стане да, по-късно видеото сме го предвидили. Да, по принцип тенис ранглистата, въпреки че покрай COVID станаха малко аномалии там, но повече защитава като че ли играчите, отколкото беше преди, по-безмилостна беше преди, но пък и по-точна. Въпреки всичко, ние после ще изброим някакви хора около... Е, да, ама ако има много други, които са, да кажем, има още 23 човека, които са супер по-успешни в тия период, Григор, те при всички положения са пред него в ранглиста, докато точно така, явно, че и при тях не можем да говорим за постоянство на топ-топ равнище. И друго си ме накарал да напиша тук имената на един куп хора, не знам дали ще се видят, аз ще ги избра. Шварцман, казал си ми 16-ти в ранглиста, 19-ти Карено Буйса, 25-ти е Николос Басилашвили, 31-ти е Дан Еванс, с когото по време Григор игра сега на двойки, на в Куинс, да, ама да, и там отпаднаха, за съжаление. Аслан Карацев 38-ми, 39-ти Давид Гофен, той е кошмар на Григор и той обратното съществува, че двамата по едно време играеха постоянно. Ми не знам дали е кошмар, добре, Григор си го би всеки път, когато трябваше. Да, така, че... 48-ми е Филип Кринович, 59-ти Фабио Фунини, 327-ми е Милош Раунич. Всъщност, за какво сме ги написали сега точно тия позиции? Да, защото това беше една моя идея да покажем къде са всъщност връстниците на Григор Димитров. Като за връстници приемаме, пак отново казвам, че аз го предложих, приемаме тези, които са или две години по-млади. Аз съгласих, между другото, да, макар да не знам точно за какво става дума. Да, връстниците са или две години по-млади от Григор, или две години по-възрастни от Григор. Едно поколение, говорим за една мисля, генерация. Мисля, че това е стандартно, да, сега може някой да каже, ами той 3 години може, по-скоро мисля, че е адекватно това, което сме представили. Виждаме, че има така някои хора, които са двама души са пред Шварцман него. Само Шварцман и Карено Буста са пред него. Да, да. Ранклист. Всички останали са или доста да по-възрастни или по-млади. Джокович и Надал, които са също пред него, но те са на по 35-36. Не ги смятаме за връстници на Григор Димитров. Със сигурност. Да. Само за този пример, който искаме да дадем. За това мнозина ще кажете, той като успехи гледате да ги сравнявате. Нали? Той заради успехите не трябва да влиза в една категория. Да, затова и не ги сравняваме. Да, затова също не ги сравняваме. Ние все пак сме разумни с сравняваме го с, да, сравняваме го с Диего Шварцман. Никой няма да каже, че той има по-успешна кариера от Григор Димитров. За Карено Буста даже няма и да коментирам, защото Шварцман поне има един полуфинал на голям шлем на Ролан Гарос 2020. Да, но аз пак тук ще малко така като опонент ще ти бъда упорна точка, че сега много хора ще кажете, добре, ама за кой от Басилашвили, Еванс, Карацев, Гофен, може би Кримович, Фунини, добре. Гофен е бил в топ 10 поне, да. Да, да, добре, ама тези. За кой от тях всъщност очакванията са били толкова големи, колкото за Григор? Аз си мисля, че май за Григор са били най-високи от всички тези и затова може да ти кажа... Да, защото той е по-талантлив от тях да, и той именно играе по-красиво от тях. Заради таланта.
Да, и той играе по-късно. Окей, при равни тях ги има повече. Той с контузии, ти ми каза. Че, е, да, той не е случайно на 327 място. Нали? Не си представяме, че това е... Ай, да, ма, я дай тук да включим темата тия зачекна за кратко и сега да не бъдем пак много ширни, ама то не, много не се говори за контузите на Григор Димитров. Mm-hmm. Съм забелязал. Той самия не го прави, между другото, често, да. Само когато наистина го закъса. Това много хора ги забравят и си мислят, че той никога не е имал някакви сериозни проблеми. Това бяха рамо. Да, да, 2017, след великия сезон 2017, великия му негов да. Сезон, точно тогава не забравяме, че той трябваше да даде пресконференция на Софи Опон и не дойде да. На турнира да защитава титлата си. Добре, а какво бяха рамо? Рамо. Когато тук бяхме описали четвъртфинал с Карацев миналата така. Година на Australian Open, тогава пък имаше през цялата година проблеми с кръста, което по едно време се говореше даже за херния, не знаехме да. Какво ще се случи, но общо взето рамото беше една от големите му болки. Сега не включвам контузия типа, имаше веднъж проблеми с мадрец, нали, да кажем, че това не се брои, въпреки че то може да ти предсака не само сигурност, да. Един тенис, мач и целия живот да, за тогава. Но рамото като че ли беше най... Тоест той имал някакви травми, но въпреки това не е 327. Ясно, че при Раонич да. Са още по-сложни травмите да. И още по-комплексни. Това виждаме, никой не отрича. Виждаме, не само на Раонич, че Мъри едва сега се завърна в топ 50 за първи път от 3 години, а Мъри знае, че... Той страшно се измъчва този човек. Аз ако съм на него място, никога не бих играл тенис повече в живота си. Ама... Същото Доминик Тим сега в такава позиция. Той пък се отказва от Уимбълдън, сега пак няма да играе. Не може да. Още да се завърне сред елита Доминик Тим. Мъри говорим. Тоест, за да затворим тази част и да не бъдем пак много дълги, аз го казвам, това е като сте слушали. Връзниците му, поне мисля, че не само според ранглистата, се справя по-добре. Еми, мене по-ме впечатлява, че от 3 години е топ 30 играч, без 3 да. Седмици, които казвам не му ги броя. И ако някой, нека някой във всяка в своята сфера, който е ученик да си представи всички ученици по света, който работи някаква професия, представи всички в неговата професия по света да, и да си е... помисли да е топ 30. В света. В света говорим. И света неща. Играе добре. Т.е. света е добър в това, което ти си добър. Така, доста че, е добър света. Това е достатъчно всеки да си представи за какво става дума. Ако някой не го оценява, това вече си е негов проблем, както се казва. И счита, че Григор Димитров нищо не прави в последните години, защото няма титла. Така че, хайде към следващата част. Обърнахме дъската. Аз общо взето, за да се изфукам, че си имам и черна част с да. Тебешир и че съм начертал корд. Виж, горе-долу като пропорции, не е толкова зле между дума. Сложили сме сега Григор си българче с зелено магниче, тук едно червено на посрещащия, топката си е жълта, разбира се. Обаче, в интересни са някакво толкова ви покажем на толкова. Знаем си говорихме, че сега на една дъска, какво толкова ви показваме като игра на корта, като придвижване, вие ясно тичат напред-назад по диагонала нагоре-надолу. Тоест, по-скоро ми се иска да очертаем това, че и с теб си говорихме като предварителен разговор, че аз исках да направим нещо като опорни точки за различното в играта на Григор Димитров в кариерата му. То е ясно, че има нещо такова, може би най-вече стратегически. Обаче, реално основните оръжия и компонентите отново да си ги изброиме и те продължават да си такива до ден днешен. И всъщност това всъщност е още по-готино, си мисля, че той през цялата си кариера има комплексна игра и разполага с всичко. Да, не случайно има и титли на всички настилки. Може би беше малко по-агресивен на сервис, някакси по-агресивен играч беше преди да се събере с Дани Валвердо. След това имаше един престой в академията на Рафа Надал, където като че ли получи малко повече от арсенал да. В защита. Да, чакай сега, аз си напиша сервис, защото за мен сервиса си му остава... Да, вече той е силен, когато работи, да. Когато въпросът е постоянството да го има и примерно да поддържа проценти близки до... Той е много техничен, до... не е само силен вече. Да, то вариативността никога не е била проблем също. Ако го поддържа всеки път по над 70% или около 70%, мисля, че винаги ще има успеваемост. Значи пишеме около, значи приблизително около 80% и взима титул. Това е, би било изумително, да. Добре. Би било изумително. Да, би било страхотно и то в най-важните моменти. Какво правилно да. Го е показвало там, а след не, сега в моите представи, казвам ти последните години не мога да гледам толкова много, но Григор да. Си има все още супер форхенд, мега форхенд. Да, и по форхенда може да съдим дали той се чувства добре, дали има проблеми изобщо, защото когато върви форхенда, може да се правиш преценки не само за гнело като цяло, но ние сега за него говорим. Що му върви форхенда, значи всичко му върви и се чувства тия добре в този форхенди от движение, определен. Там с плонжа, с шпагата и такова. Да, особено минаващи, върха. Когато са сега наскоро пак ги видяхме. Така, някой, че... като ми намери по-красиви изпълнения от тези последните 15 години, да ми пише коментар отдолу. Сега то, че има сигурно. Единични случаи, така е, ама поредица такива и в
Всеки да, има си някои маркови удари, така е. Проблем му беше по едно време бекенд слайса в кариерата си, мисля. Да, обаче мисля, че 2017 година беше много добре използван този бекенд слайс и аз с годините... Когато дразнеше се... някои хора, мисля, че имаше нещо такова. Имаше, да. Защото... Е бекенд слайс. Ама точно защото пък бяхме свикнали да го виждаме като такъв тип играч. Абе, пише си го сега като силен негов удар. Е, със сигурност. И той е удар, който все още може да създава проблеми, въпреки всичките... прогресиращи негови конкуренти, все още може да намериш човек, да, който не се чувства добре, когато му сложат топката. Супер ниско. Точно така. И ти трябва да генерираш сам скорост на нея. Особено пък на трева, това понякога също може да създаде проблем. И какво волета? Ей, дай си го преместим на мрежата сега. Е момента. Да, на волетата... Сервис мрежа, ако сервира от тук, сега ти ще кажа кой е дюз, кой е адвантич полета, аз така не ги научих живота си, признавам. Вляво просто е така нареченото адвантич поле или полето за предимство. Знам, хората, които се интересуват от тенис, им е напълно ясно всичко това, но като се сервира по диагонала и извади съперника от корта и е от тук, трябва да я вземе отстрани, аз знам и на 2 метра зад основната линия и после оп, сервис мрежа веднага. И волето от другата страна. Да си покажем, че магнитите се местят, не са тук залепени. Изключително е това, да. Невероятно. Не знам дали към форхенда трябва да минават тия минаващи удари, но може от бекхенд да минават. И знаеш, че бекхенд по правата пък му е Марков. Не, с идеята, че волетата му продължават да са изключително добри и най-вече заради гъвкавостта, атлетичността. Все пак има успеваност на трева в кариерата си и нормално и волетата да са му на високо. Ама знаеш ли, мисля си сега това, като го казваш, те вече. Май няма не чак такова. Еми не казвам, ама и ти си ме учил за това. То вече няма такова разделение по. Окей, рафата си рафа. Аз чаках да кажа, помислих, че щеш да кажеш, че волетата не са вече част от играта. Не, трябва да съм. Това е кощунство. Няма как да стане. Не, с идеята, че понеже каза Григори Трева и си спомням как преди 6-7 години, предвид колко успешен беше на Трева и на Уимбълдън, полуфинал Джокович и така нататък, си го чакахме сезона на Трева, защото считахме, че Григор там може да има най-големи успехи. Ма сега някакси нещата вече са поръжени. Григори на всички настилки може да бъде успешен, знае как. Пък и това започна да се превръща в тенденция за повече тенисисти. Докато аз си пиша тук, ти може да си разискаш. То е тенденция и на организаторите на турнирите, които се опитват да направят по-бавни настилките. По едно време имаше сериозно забавяне и уеднеквяване някакси на скоростта. После имаше леко забързване на някои моменти. Идеята да има повече разиграване, уж да е по-равностойно и по някакси... И така най-сетно може би някой ще спечели големия шлем, там голям шлем. Ама не кариерен, не последователен. Може, но все още не се е случвало така, да, така че... Джокович, но че... за малко. За малко, да. Но то това показва, че е просто прекалено. Си направим друго видео за Джокович, защото там темата може си е за, много... Да, и за Надал може, нали... иначе по отношение на атлетичност, Григор Димитров все още, и то това е още от времето на Роджер Рашид, който всички се шегуват, че беше по-скоро май фитнес инструктор. Но пък поне той му създаде тези. И това много говори за. Ако някой си мисли, че Георги Димитров, нали, не тренира толкова много, разчита само на таланта, ама не е така. И особено тази атлетичност трябва да се поддържа ежедневно, защото шпагати не може да правиш, ако не си ги правил всеки ден. По-добре не опитвайте, да. Добре, окей, използвахме си черна част от дъската, написахме някакви неща, колкото да не е без хич, видях хората, че имаме и друга страна. И сега пак се връщаме към бялата за още любопитни факти, преди да приключим видео. За финал на видеото отново ще ви покажем някои факти, които вече сте разбрали каква ни е тезата и вие ни споделяте в коментарите дали я подкрепяте, дали вие виждате нужните доказателства, че Григор е супер елитен спортист, че е супер звезда, не само на българския спорт, но на световния и то не само на тениса. Кажете ни дали има шансове според вас отново да спечели титла. Защо не е от голям шлем? Аз си почушна. Григор каза, че той вярва, че ще направи пробив. Кажете ни, вие дали му вярвате на тези думи? Изобщо как виждате представянето му? Разочаровани ли сте? Считате ли го за провал? Или считате, че е много успешен? Знам, че има всякакви мнения. Да. И сразу ще ги прочита. Искаме да предизвикаме дискусия, а не да се критикуваме и да спорим, а да дискутираме градивно, както се казва, и да оценяваме, че все още има такива спортисти. Да. Затова тезата ни е, че Григор Димитров хич не е провал, а напротив, е един супер успешен спортист. Да, на фона на това ще се говореше за титли от големия шлем и еди какво си, ясно, за мнозина ще кажете, нищо не е направил, но той има 350 кариерни победи в ATP, дори всъщност повече. Е, вече е повече, това беше постигнато някъде средата на февруари, затова не знаем точната бройка, сега няма смисъл. Това важно е да влезеш в клуба, защото ги, нали, закръглят се, беше преди 300 клуба, сега 350, скоро 400, надяваме се, 23 активни тенисисти само. Което активни само... броеми такива, които не са играли скоро, като Федерер, примерно. Не, които или... не са си прекратили кариерата. Да, които са си Федерер все още се води активен. Да, добре. Дано да е така. И интересното е по отношение на връстниците, за което на мен ми е много, може би, интересно. Показателно е, да. Показателно. Вторият роден през 90-те години. Другият е Милош Ронич, където показах преди колко е, за съжаление, в какво състояние е той.
Щеш да бъде третия за два дни само, защото Кей Нишикори е роден на 29 декември, ако не се лъжи, 89-та, да кажем. Но реално си е вторият през 90-те, всъщност те други няма през 90-те години родени. Другите са по-младички вече, като Александър Зверев или така нататък. Малко не толкова престижна статистика. Да, всъщност тук защо сравняваме 2022-а? Рекордните му победи са през 2017-та ли тези 27? Да, не знам дали са рекордни. Това е такава статистика, дето не помня. Просто 2017-та, я знаем, това е еталона за сезона. Защото сезона беше много силен. Да, и просто сега излиза, че още 9 победи му трябва 27 да изравни. 27 победи, спечелени мачове, т.е. нали? Да. Ето, някой да ни каже къде е 27 титли, откъде знам. Да, всеки да, може 8, всичко да си помисли. 8 са само титлите му. Победите му през 22-а са 18. Да, което индикира, че това пък е... Ние сме юни месец. Да, ние сме юни. Аз мисля, че 9 победи може да постигне до края на годината. Но дори да не го направи, просто това е от тия статистики, които аз обичам да показвам, когато някой пък обича да си избира нещо, което на него си му харесва от някакви данни. Ето, това е една статистика, която показва как иначе бих могъл да сравниш тези два сезона. Да, но той 2017 игра доста турнири и за радост сега, пак след контузите, за които вече ви говорихме, той пак играе много мачове, което е супер. И сега, да, тук пак си ме накарал да изброя един куп имена, пак доста, за и други числа. Да, говорим доста, за... Трудно най-вероятно се вижда, но все пак победи в последните 52 седмици, като обаче става дума за мастърси, голям шлем и ATP финали. Да, Григор не го касават финалите, но други от тези, които са изброени, касават. И т.е. Григор, ние тук сме го извадили отделно, за да се вижда, има 23 победи в последните 52 седмици, последната една година. Повече от Надала има. То няма много имена тук, други да ти кажа. Ние ги изброихме, че той е на 12-то място по имена, но на 10-то място по брой победи, тъй като тук имаме едни, които се дублират. Да, но точно така. Това са тенисисти, които очевидно се представят най-постоянно през последната една година в най-големите турнири на ATP. Ми да, но дори Ожия Алиасим, съкратили сме го, че не можехме да го съберем. Ожия Алиасим, Каспер Руд, дори Алкарас, който е страхотен. А, момент за реклама. Да, дори не ми е първото видео за тенис на канала. Много хубаво. Има анализ. Да. Ей, благодаря ти. Има анализ за... Да. Всеки път ми да му кажа Антонин Алкарас, имаше такъв футболист. Карлос Алкарас. Поиграх си с помощта на Дани, само че без да бъде при мен тук в нашото скромно студио. Да. С негова помощ си поиграх, направих един детален анализ. Мисля, че там може да разберете всичко за Алкарас. Ще го откриете някъде тук. Вярвам, че вече се е показал като поп-пъп. Да, с 18 годишни. Кои са? Алкарас. Зверев, да. Зверев, Медведев, да, да, всички го величават много. Циципас, Ноле, Хурка, Алкарас, Руд, Зинер, Фрици, Рублев, Феликс, Ожия Алиасим, Григор Димитров. Като в тези последни 52 седмици Григор Димитров има два полуфинала в Индиан Уелс и в Монте Карло сега. На, да, но играе редовно тези, си обаче печели. Има и четвърт финали, нали, сега други може да кажете, да, но той Зверев примерно може да има някаква титла или Медведев. Добре, да, тук вече имаме някаква разлика, но пак показателно, е, че като постоянство. Да, което колко други са по-постоянни от него в най-силните турнири? Малцина. Емоцина, това са 11 човека. Да, и дори може да извадим, може да включим и към тях Надал, който има една титла, една победа по-малко, но знаем, че той е по-внимателен с графика. Разбира си. Подбира си. Добре, да. Казахме много неща, за да не натоварваме повече нашите приятели на канала. Да. Поставили сме ние заглавието е като въпрос. Кажи ми и твой отговор. Има ли все още силите Григор Димитров да бъде шампион? Вярваш ли, че ще се случи и че той наистина ще направи? Аз не знам дори защо той го нарича пробив. Той пробив отдавна е факт. Е, той мисля, че беше казал. То шампион, един... говорим да спечели титла дори на ATP 250, където има. Да, еми, тъй като включваме и това, не говорим само за тези трите най-големи, нали, ATP финалите вече се ги има, де. Но дори ATP 250 или ATP 500 или дори да не е някой от тези, естествено, че има. Той е на 31 години и може спокойно да играе още 7-8 до най-високо ниво. Може би вече зависи от конкуренцията и от това как той ще се грижи за тялото си, но той за сега каквото прави от него нужно, винаги го е правил съответно. Естествено, че ще спечели. Естествено, ще спечели титла, така казваш. Да, но вече не знам дали ще е 250 или голям шлем или не знам добре, дали някой ги брои. Човек, който да, имате преди, че да не гледа страшно много тенис, това е много добре. Ние не просто сме фенове на Григор, но се опитваме и трезво да разсъждаваме. Просто е на 31 година, да, ли? Не и все още в супер физическо състояние. Да, да. Еми добре, надявам се, че сме казали достатъчно. Дани, благодаря ти много. Още веднъж. Аз също. Благодарим и на вас, ако сте изгледали видеото, дори ако сте изгледали части от него, ние го разделяме на части, за да ви бъде по-удобно и да си подбирате какво да гледате. Споделете ни вашето мнение в коментарите. Казах ви вече каквото искате за Григор Димитров. Кефите ли му се още? Дразни ли ви? Разочарова ли ви с загуби? Че понякога губи мачове, които уж са спечелени? Изнервя ли ви? Кажете ни, вярвате ли, че Григор Димитров може отново да бъде шампион? На кой турнир? Какви са ви вижданията за неговата игра? И колко често гледате негови мачове, например?
Ако ви е харесало видеото, знаете как да го оцените, коментирайте, споделяйте. Благодарим ви страшно много за подкрепата, която ни оказвате. Надявам се, че в бъдеще ви предоставяме хубави видеа, дано и това ви е допаднало. Чао и до следващия път на Board Game.